Здравей. Какво правиш, как си? Я седа тук. Ние сме добре, а ти как се казваше? Спасунка ли беше? Каква беше? О, Спасунка, нали? винаги забравям това име, не знам защо. Спасунка На баба беше, го но- забравям, да, така е. Спасунка беше, нали? Да. Да, много хубаво име. На колко години беше? Че някой ми казва, ама забравих, на колко години беше? На 100 вече. Кажи де? Какво? На 100. На 100, много си хубава. А ви? Много пъпки. Много пъпки имаш. Защо? Много бръчки. Мале, така Мъжът ти как се казваше? А? Мъжът ти, мъжът. Ай, не знам. Ама, Или го питай. а той къде е? На полето. Къде е? На полето. Пиеш ли ракия? Пия. Ти пиеш? Не, аз това тропа, как? Сега ли пушиш ли? Пуша. По колко роден? По колко кутии? По 100. О, Оле, доста. Ракия пиеш? колко литра ракия? Байде манете ми се Не отгледа. мога, аз. А на тебе! Вътре има Ти човек, всяки да... Може ли да напееш ти? Не мога. Айде да те научи. Айде само да изпей няколко думички. Така. О. Изпей няколко думички, просто е така да видим нали можеш да пееш. И ще им дадем оценка, но мисля, че си за 6. Айде, Да? айде, ще спей, хайде де. Айде, красиво си. Много.